Хора, това е час 2, този път се крием на горния етаж. Хайде, да видим там. Ти криеница! Хайде, ела бе! Сега на втория етаж само. И чуйте, имаме едно правило. Значи максимум 5 магазина може да влезем и всеки един може да остане по максимум 2 минути. Аре, четвъртия рунд да може да се крием на всички етажи. Не, тъпо е. Не, чакай. И чуйте. И, значи, ние ще можем всички... Имаме едно много добавно правило. И то е, че... Може да се крием. Мокни, бе! То е, че... можем да се крием в магазин за 2 минути и максимум 2 са. Разбрахме се 2. И максимум в 5 магазина можем да влезем. И след като влезем в магазин и свърши 9 минути, излизаме, чакаме още 2 минути, не можем да влезем в магазин и после можем да влезем в... Аз знам много добро място. Ей, тук вътре да влезем в резервата. Добре, сега влизаме в резерва. Хайде. Сега отиваме на долния етаж на резервата. Това ще е гати якото. Сега се крием тук за 2 минути. Време да седнем да починем на пътя. Но чакайте тук. Така. Сега чакаме, можем да сме тук. Че сме следили по ескалатора на резервата, защото това буквално се брои, че все едно сме слязли надолу, нали? Чакай, ние сме на долния етаж, нарушихме правило, само на горния можем. Ама не, то така ще кажа, че сме участници. Извинете хора, без искаме да нарушихме правило, трябва да сме на горния етаж. Не се осъзнахме, че това... Нарушихме правилото. Без да искаме. Трябва да седим навънка, без да седим 15 секунди. Не бе! Дай да го добавим. Не, това е тъпо. И те дори не знаят, трябва да ги информираме. Така че можем само на този. Хайде. И хора, свършени таймера. И сега трябва да чакам 2 минути извън магазин. Да. Ще се видим след 2 минути. Хора, май ги намерихме. Не знам. Чакай, май не сме. Не знаем дали сме ги намерили, защото е далеч разстоянието. Хора, напрежение. Май сме сгрешили хората.